И здравейте хора, аз съм Макс и днес ще видите как аз и Ебао играем ранките и разглеждаме новия сезон на Fortnite. И ако искате ме подкрепите, може да се абонирате и да лайкате видеото и да, сега съм дрънга глупости, нека продължаваме с клипа. Чувам човек! Ай аз. Качвай се, ала. Почвай. Дай. Браво, кракна. Браво. Идвам. 30. Ала. Еба, идва точно хора. Аз го оставя. Чакай. Чу, стой. Искам само да стоиш, моля да не паниквай. В колата, бързо. Бързо, етка не колата, бързо. Аре, ела. Само и сега трябва ми да дадеш шут. Не дей ги стреля. О, шут. 30, 60. Почваме ги. Мини пресейто улт. Мини. Еба. Аз се качих. Кракнат. Може ли? Не, ама ела бе, брат, защо избяга? Дед. Един дед. Да, ела бързо, един я го убих. Кракнат. Дед. Брат, аз съм най-добре. Аз не знам, аз съм най-добре на тази игра. Брат, гледай как ми силна всичко е, брат. Брат, тя ги 2 в 1. Какво? Ти ми силна кила. Маза. Брат, буквално го оставих на 50 HP. О, мале, медалонче. Легендари помпа. Фис, майко мила. Уредих си живота. Остана, брат. Ей, това. Еба, хора. 42, кракнат, 100. На едно, акшале едно. Дед. Дед. Идвам. Чай, сега ще го стрелям в колата. Идват още хора, внимай. Браво. 60, кракнат. Чакай бе, брат, къде си? Стига бяга винаги бе, брат, вземи тази легендари помпа. Аз не бягам. Кракнат, да едно. Да бръшкаме и съркавиците. Чай, трябва да са хилна. Тега ги трябва да ги ръшнем. Ето да ръшнем. Ще го ръшнем, спокойно. Нала, елата физ, нала. Давай. Ей, тос. Къде бе, брат? 14. Идвам. Кракнат. Не знам какво става, мен. Дед. Брат, ние дали не сме на инсейн? Аз скачам на ребутнатия.
Браво. Бих ти го. Той къде е, бе? Брат, ние сме инсейно, е. Може да им дропнем на хайграунд. Падни на хайграунд, падни на хайграунд. Ей тук падаме на... виж, ей тук падаме на хайграунд и ги спрейваме, чу ли? Да. Кракнат. На едно. 4-6 крак. На мене един, на мене. Пази се, идвам. Брат, Къде е? това е соло. Ма къде е? Моята земята отдолу е. А, да. Да, долу е. Чувам го някъде. Да, ето къде. Сниква, ала. Ето къде. Ари, с ръката си тя гледаме. Туба, не стана. Чай. Брат, стъкнах се! Давай, влизай. Дед! Чу. Найс. О, мити ръкавици. А, не. Взимай го това. Еба, там макула. Ей, тук макула деца влизва. Аз съм неща съм. Добре са при мене за сега. Чай видам човек, ще правим на бия дени. Къде е? И се изстрелям. Изстрелвай се, идвай, брат, трябваш ме бързо, идвай. Стрелям ги и като набия... Идвай! Не, брат, идвай. Ела, виж, чай. Зоната е там. Следвай ме, готов ли си? Значи правиш хоп, напреде. Ей, тук отиваме на хайграунд, на къщичката. Шестнайси. Яло е тук. Чу. Тук виж човек. Виждам три... На едно е. Изсипвам го. Къде е? Къде отиде? Не знам, брат, на едно е обаче. Къде е? Някъде е тук отиде, мама. Ето го! Дед! Тук играме. Тук на мене. Аз убих един. Брат, не знаеш какъв улт има на мене, брат. Яла да вземеш бързо, който искаш, брат. Той има митик, това. Ако искаш ли го? Няма да взема, защото нямам инвентара прави някакви. Ще взема SMG-то. Хубаво. Добре, аз... Имаш ли... Не, той не ми трябва. Добре, аз съм много... Имаш ли медкит, нещо? Нищо, взема метки, попам да взема това. Дай, вземи митик това. Ей, имаш ли патрони? Имам. Добре, чай. И аз... Маля, тая игра е много хубава. Чакай. Знаеш ко? Ей, сега трябва да ракетваме, ама ще ме слуша, защото аз... Не, брат, ела! Тук има фис! Еба, стрелят. Вземите минта, можеш ли? Ела, бързо физвам. Майко! Избягах, бягай с ръкавиците. Бягай с ръкавиците. Чух малко, че ма спреват от всякъде. Къде си? Къде си? Ела да физнам. Майко, чай. Брат, държ, ела. Ела нагоре. Брат, трябва да държиш обаче. Ела, физвам. Ела, еди, бързо. Имаш ли медкит? Нямаш. Дай минта, дай 2 минта да се хилна повече. Минта. Thank you. Не дей ги. Не дей. Спокойно, не наръшкат. Физвам и ракетваме, чули, чакай. Не дей още, не дей. Да, няма още. Чай, аз ще таком тая кола. Дед! Убих един. Има медкит, брат. Жертвам се. Брат, трябва ми, ще го взема и ще избягам спокойно. Еба. Бягай, взех метките.
Еба, не, дед съм. Не съм дед. Пипец съм. Бягай, бягай, бягай. Трябва да отидем зона. Някак. Стой, да. Браво. Някой се чуп. Пусна ми. Мама, Не мога, брат. цена. Брат, самете тя ми звъни, бе, брат. Чай, медкитвам. Имаш ли минта? Едно имаш ли? Имаш ли поне едно свободно? Имам. Добре, дай ми го. Брат, стига ми звъня, бе, не му прикалвам се, бе. Бах ти шматката. Дай ми ни. Да, не може да. Брат, може, бе, брат, просто ми го метни някъде. Имаш ли метки? Дай, мам. Чакай, бягай, ротейтвай. Виж го как не спира ми звъни то тапанар, бе. Сплитнах. 13-3 слайд. Тъпата ръкавица, стига, бе, брат. Ето бе, Чу малко. не ще. Нямам шут, брат, стига, бе. Как ти, брат, дропни ми шумотното мити, ти не. Не, та не, брат. Не се бише, брат, беше шибания си бокс. Само сортърски. Добре, чу малко. 3 сортърски, 3 сортърски. Чихо малко. Брат, този самет не спира да ми звъни. Брат, тази шматка мръсна. Найс, добре. Давай. Давай, тренирай се така да кажеш, брат. Там. Крак. Еба. Айде. Абе, 10 бомба. Найс, бе, брат. Явим сега. Дали ще стана? Да, много добре. Майко ми. Айде, даймонд. И аз съм Даймонд. Колко